senki tad približavat i nastava večer ta. Verni te, Isus, šte vzeme od doma na nebesnata trapeza pred prestola na Otca. Večna radost šte gore v nebesa. На вратата царя хлопа и те моли отвори. Ангелите веч приготвили са своите трави. Те по заповед на царя ще ни вземат у дома. Ти очакваш ли посредната тръба? И пророчествата всички се изпълват с точнота. Израел навлезе в своята земя. Виж смокинята дървото, що бе сухо, без листа, вече плод набира белек е това. Ангелите веч приготвили са своите трави. Те по заповед на царя ще ни вземат у дома. Ти очакваш ли последната тръба? Искаш ли с нас да бъдеш като литнемо дома, ни на брачен пир с царя на света? Колко пъти той те кани, чуй отново ти гласа, не оставяй да отмине милостта. Моли отвори, ангелите веч приготвили са своите трави. Те по заповед на царя ще ни вземат у дома. Ти очакваш ли последната тръба? Ангелите веч приготвили са своите тръби. Те по заповед на царя ще ни вземат у дома. Ти очакваш ли последната тръба?